В един зрелищен и изключително напрегнат и оспорван двубой, Черноморец Бургас пропусна да се поздрави с победа в матч срещу престижен съперник като Бран Берген. Тимът от Норвегия е редовен участник в европейските клубни турнири и се представя на добро ниво в тях. Двубоят започна много динамично, като двата отбора хвърляха изключително много сили в средата на терена. От самото начало акулите установиха лек териториален превес и с дълги диагонални пасове поставяха на изпитание защитата на скандинавците. Дяков, Крумов, Тошев и Андонов тормозиха с бързите си пробиви средната линия и крайните бранители на норвежкия тим. Цонков, Старокин, Терзиев и Дянков успяваха да се справят с атаките на противника, а голямото желание на младоците Пехливанов и Костадинов допринасяше за добрия тонус в играта на бургазлии. Най-чистото положение през първата част се откри пред Цонков, който с прецизен удар намери напречната града зад вратаря на норвежците. Опасни удари отправиха и Терзиев с глава, както и Тошев. На два пъти и вратарят Стоян Колев се намеси авторитетно при опасности пред своята врата. През второто полувреме играта запази облика си. За разлика от много други контролни срещи, в тази и двата отбора играеха като на финал. И футболистите на Бран, и тези на Черноморец не искаха да излязат от матча победени, а напротив да се преборят за победата. Въпреки напрегнатия характер на срещата, старшият треньор на акулите Антон Велков даде възможност на няколко от младите футболисти да се включат в игра. През вторите 45 минути в рамката на вратата застана 19-годишния Ник Дашев, който също се представи на добро ниво в матча. Последните 15 минути Черноморец Бургас показа повече свежест, а разнообразието в атаката, внесено от Савио Лиси Койта, можеше да се увенчае с гол в 78-та минута, но центрираната топка, засечена с глава от Лис, премина на сантиметри над напречната града. До последния съдийски сигнал и двата отбора показаха желание за игра и победа, която според присъстващите на стадион Емир Хан повече прилягаше на бургаския тим.